Първата част, 10 минути свършиха, съжалявам много. Сега съм обратно. Хайде да продължим. Сложихме масло на тази палачинка. Тази палачинка междувременно стана готова, още е топло. Ще я сложим отгоре, ще сложим още масло. На нея. Маслото просто спомага за палачинката да стане по-мека, още по-мека. Значи, вижте. Така. Сега ми харесва да му сложа сиропа между двете палачинки и малко обилно. Аз затова не сложих и захар, защото слагаме много сироп и харесваме да има много сироп. И така половинката. Може да си добавите на тези палачинки отгоре по най-различни плодове, най-различни. Може да сложите банан, може да сложите ягоди, каквото си решите вие. След това му го нарязвам. Значи, сина ми много особен на тази тема. Той харесва да са перфектни квадратчета. Значи, трябва да е много прецизно. И да, аз малко си спойвам сина. Каквото иска, това правя. Както му харесва, що ми яде, независимо какво яде, това му правя. Така го правя. Така че може да си мислите каквото искате. Ето това са палачинките. Те са много вкусни. Пишете ми в коментарите, ако ги пробвате. И как са станали. Пратете снимки. Чао!